Какво става, публика? Как я карате? Не ми отговаряйте. Няма как да ви чуя. Имам яки новини за вас. Можете да ми изпращате вашите собствени оригинални идеи под на вашето въображение на лично съобщение или както вие му викате лъса. Или пък можете да го направите долу в коментарите, ако искате и другите да разберат за вашата идея. Може да е клип с вас, как правим нещо епично на някое яко място. Или пък да е някоя идея за предизвикателство. Бях предизвикан. Както или пък да е някоя идея за влог. Сега се замисля, никога преди не съм правил влог и не ми струва кой знае колко интересно. Освен ако аз самия не си го направя интересен. С ваша помощ естествено, че нали вие постоянно ме мотивирате да се уча на нови неща. Става да им покажа какво мога, Робе. Базирайки се на логиката, ти си позволявам да се спре на заключението, че ти също си роб. Що па и аз да съм роб? Защото и двамата сме от едно и също естество. Какво? Не разбираш ли? Всичко е свързано. Аз съм теб и ти си мен. И двамата сме роби на собствените си идеи.